Най-накрая, след 5 години се завърнах от мисията, за да се оженя за теб, Хана. Сър Кингсли Болдуин! Добре дошъл! Хана, най-накрая мога да ти кажа, че изпълнителният директор, който тайно спонсорираше обучението ти, стажът ти, изследванията ти, това съм аз, твоята любов от детството. Сър, съгласно вашите инструкции, госпожица Хана Снис ще стане ръководителка на изследователския отдел в Sinclair Enterprises. Може да й кажете, че през цялото време сте дърпали кунците, за да я подкрепяте. Хана е брилянтна млада жена. Не направих много. Има голяма церемония по подписване тази вечер. Госпожица Хана ви е поканила. Тайният изпълнителен директор на King's Corp. Ще бъда там и ще я помоля да се омъжи за мен. Приготви ми 3 сватбени подаръка. Да, сър. Да ви закарам ли? Няма нужда. Не съм стъпвал на тази велика земя от 5 години. Мисля да се поразходя. Тук се срещнахме, Хана. Ето те и теб. Не изглеждаш толкова зле. Мога ли да помогна? Шарлот Синклер, председателката на Sinclair Enterprises. Завършила Харвард, наследница милиардерка. Това е моят транспорт. Тя е председателката на компанията, в която Хана започва работа. Не трябва да й позволявам да разбере, че съм шефът на King's Corp. Не и преди да го разкрия на церемонията. Кингсли Болдуин. Професия? Войник, завръщащ се от дома. Без образование. Моят транспорт? Тези обувки. Пропускаш един детайл. Ти ще бъдеш моят съпруг. Ти ще бъдеш моят съпруг. Твоят съпруг? Да. Асистентката ми е уредила фиктивен брак, помниш ли? Ще ти плащам 10 000 на месец за 3 години, ще се разведем след това и ще получиш още 1 милион. Хайде да се женим! Извинете, мисля, че сте сбъркали човек. Вижте, аз вече си имам приятелка и тя скоро ще пристигне. О, аз... Съжалявам. Сигурно съм се объркала. Елън, къде е мъжът за фиктивния брак? Ти ми каза. Какво? Как върви ексклюзивният ти енергиен проект? Знам този проект. Шарлот Синклер има остър бизнес нюх. Проектът ни беше ударен и сме загубили милиони само за половин час. Това не е добре. Намираме се в средата на надаване за инвестиция в King's Corp. Няма да позволим тази загуба да ни провали. Продай акциите веднага. Но госпожице Синклер, работихте години по този проект. Понякога се налага да правиш жертви, за да постигнеш най-висшите си стремежи. Нуждай се от инвестицията на King's Corp. Това е единственият ми шанс да се измъкна от този уреден брак. Продавай. Чакай. Не мога да се оженя за теб, но ще ти помогна. Чакай. Не мога да се оженя за теб, но ще ти помогна. Виж, след около 5 минути НАТО ще обяви нова търговска сделка, която ще стимулира драстично зелената енергия. Твоят енергиен проект ще скочи до небесата. Не продавай, ще съжаляваш. Откъде си сигурен? Прочете го някъде? Няма проблем дори да си... Но Sinclair Enterprises има най-добрите анализатори в целия свят. Ако те не могат да го предвидят, как би могъл някой друг? Довери се на този войник. Въпрос на няколко минути. Не бързай. Ще трябва да ме извините. Приятелката ми и майка и са тук. Бъди търпелива. Довери ми се. Лейди Синклер, кой беше този? Все още ли продаваме? Да. Продавай. Бъди търпелива. Довери ми се. Защо ми се иска да му се доверя? Чакай. Става дума за няколко минути. Да видим какво ще стане. Хана, мина толкова време. Виж, пазех пръстена ни през цялото време. И аз имаме... Кингсли, да скъсаме. Да скъсаме? Да, точно това казах. Издържахме 5 години във връзка от разстояние. Защо да късаме сега? Всичко ще става по-добре. Не виждам бъдеще в теб. Или в нас. Не можеш да ми дадеш живота, който искам. Давал съм ти всичко, което си искала. Това не е достатъчно. Говориш за онези няколко хиляди долара, които й даваш всеки месец. Знаеш ли изобщо коя е дъщеря ми? Аз съм номер 1 биомедицински изследовател в Щатите.
И най-младата жена, носител на Нобелова награда. Дори Лейди Синклер, шефката на Sinclair Enterprises, ме покани да оглавя изследователският отдел. Сега правя милиони. А ти какъв си? Нищо. Това ли наистина мислиш за мен, Хана? Заслужавам по-добро. Не помниш ли? Аз се отказах да уча в Йейл, за да се присъединя към армията, за да мога да платя таксата ти. Имаш ли си представа какви болки съм изтърпял? Нещата, които видях на онова бойно поле. Как смееш да ме изкарваш виновна? Това е защото си идиот. Не съм те молила да го правиш. След 5 години не ти е останало нищо, освен тази мръсна военна униформа. Не проявявай неуважение към униформата. Върна се от служба. Безработен! Искаш аз да те храня? Не бих могла да се омъжа за жалък страхливец. Страхливец? Аз рискувах живота си, за да се бия. Не само за страната си, но и за теб. Сигурно обичаш да извърташ собствените си алчни намерения в славни извинения. Дължиш успеха си на мен. Как смееш да си приписваш заслуги? Ти си просто необразовано парче боклук. Кингсли, може да си ми дал пари, но това са стотинки в сравнение с мистериозния директор, който ме подкрепя задкулисно. Мистериозният главен директор. Кралят на Кингскорп? Той се появи след като нокаутира няколко бизнес магнати само за няколко години. Сега той притежава най-големия конгломерат в света. Аз съм кралят на Кингскорп. Всичките ми стипендии, финансиране за изследвания и 2 ми дипломи, всичко е благодарение на него, не на теб. Разбирам. Мислиш си, че си намерила някакъв супер мега богат любовник и ме изхвърляш на буклука? Аз искам само истински мъж, който има всичко. Не някой от ниска класа, който се храни с отпадъци, който трябва да си отреже ръката и крака само за да преживее. Това е обида към братята ми. Мислих си, че днес ще е щастлив ден, но Хана, ти ми показа истинското си лице и ще съжаляваш. Още не разбираш, нали? Тази вечер Sinclair Enterprises организират грандиозна церемония за мен. Целият елит ще присъства, само за да се срещне с мен. Ти дори не си поканен. И да съжалявам, че съм зарязала някой като теб. И знаеш ли, че аз съм причината да се проведе тази церемония изобщо? И знаеш ли, че аз съм причината да се проведе тази церемония изобщо? Престани да блафираш. Направо кажи, че дъщеря ми е приета в Sinclair Enterprises заради теб. Точно така. Знаеш ли изобщо колко голяма е Sinclair Enterprises? Създадена е от жената номер 1 в списъка на Forbes, госпожа Синклер. Приключих с теб. Знам, че ми искаш обратно, но просто се излагаш пред всички в момента. Минаха 5 минути. Защо послушах онзи човек? НАТО току-що обяви нова 10-годишна търговска сделка. Акциите на зелената енергия скачат до небето. Какво? Беше прав. Сега ще можем да си осигурим инвестицията на Кингскорп? Поздравления, госпожо Синклер. Сега не е нужно да се притеснявате за уредения ви брак. Кой е той? Как може да предвижда бъдещето? Сигурно има нещо повече. Също така, директорът на Кингскорп тък му потвърди присъствието си на церемонията. Легендарният крал на Кингскорп ще бъде на моето събитие. Погрижи се да е възможно най-пищно. Всичко е благодарение на него. Трябва да разбера кой е. Лейди Синклер е създала компания за милиарди долари без помощта на семейството си. Тя е моят идол. И един ден ще я надмина. Ти да надминеш Шарлот Синклер? Не удряй по-силно, отколкото можеш. Не си толкова добра. Нищо не знаеш, Кингсли. Директорът на Кингскорп ще бъде на церемонията тази вечер и всички ще видят колко много ме цени. Значи си мислиш, че си го спечелила. Директора на Кингскорп, че той ще ти даде всичката власт, статут и богатство, за които някога си мечтала. Значи си мислиш, че си го спечелила. Директора на Кингскорп, че той ще ти даде всичката власт, статут и богатство, за които някога си мечтала. Защо иначе би подкрепял Хана през всичките тези години? Разбира се, че харесва дъщеря ми. И само той е достоен за Хана.
Жалко, че няма да ме видиш в блясъка ми до вечера, но поне няма да ревнуваш, когато ме видиш с истинския крал. Вау! Твоята безсрамна арогантност е за награда. Не се притеснявай. Ще бъда там, за да гледам как се проваляш. Всичко, което правиш, е да блафираш. Да скъсам със страхливец като теб е най-доброто решение в живота ми. Запомни какво казваш. Не си хабидаха за този жалък буклук, Хана. Хайде да пазаруваме и да впечатлим директора тази вечер. 5 години и ето как наистина ме вижда тя. Нямам търпение да й видя лицето, когато разбере, че аз съм мистериозният директор. 5 години жертви за това? Ау! Току-що спасих компанията ти. Това ли е твоето благодаря? Беше просто късмет. Но аз ще ти благодаря. Като се омъжа за теб. Вау, не пропускаш и миг, нали? Току-що ме зарязаха. А ти ми предлагаш да се оженим? Не си въобразявай прекалено. Искам да ти помогна да си отмъстиш. Не искаш ли да видиш реакцията и когато обявя на церемонията по подписването, че ти си моят съпруг? Какъв обрат на събитията? Добре. Госпожице Шарлот Синклер, с настоящото ви обещавам, каквото и да става, докато сте ми съпруга, ще ви ценя и защитавам всеки един ден. Ти? Да ме защитаваш? Знаеш ли в какво се забърках? Както казах, през огън и вода ще мина, но ти ще бъдеш в безопасност. Ще разреша всичките ти проблеми. Колко си уверен? Тогава можеш ли да ми осигуриш инвестицията в Кингс Корп? О, това нищо не е. Дай ми предложението за енергийния проект и аз ще се заема с останалото. Обещавам, че ще ти осигуря тези 10 милиарда. 10 милиарда? Ще съм късметлик, ако получа и един. Довери ми се. Изпратено. Сега. Да отидем да се оженим. О, имаш предвид сега? Вече сме женени. Отивам да си освежа грима. Ще се върна след няколко минути, за да обявя, че ти си моят съпруг. Кои са всички тези хора? Тези са изпълнителните директори на дъщерните дружества на Лейди Синклер. Гледай как всички те идват тук, за да ми се подмазват. Значи това е звездният изследовател на церемонията тази вечер, най-младата носителка на Нобелова награда. Лейди Синклер те почита с личното си присъствие. Това никога не се е случвало. Не се тревожи, със сигурност ще ви запозная. Извинете. Как по дяволите се промъкна тук? Не ме обиждай. Нямам нужда от задната врата. Аз просто си влязох през предната. Ти си простолюдие. Това е събитие на Синклер. Спри да ме преследваш и си върви. Твоята арогантност ме изумява, Хана. Звездата на събитието тази вечер е Лейди Синклер, не ти. Те организират това парти за мен, за да ме приветстват в компанията. Огледай се. Ние сме елитите на този град. Ти не принадлежиш тук. Сега покажи малко самоуважение и си върви. Господин Диксън, Лейди Синклер избра да проведе това събитие във вашия хотел, но охраната ти е зле. Как са допуснали тази отрепка да се промъкне? Бъклук! Как смееш да ми проваляш шансовете да впечатля председателката на Sinclair Enterprises? Ще те изхвърля! Както казах, влязох си съвсем честно през предната врата. И къде ти е поканата? Никой не влиза без покана, освен ако не си Лейди Синклер или кралят на Кингс Корп. Но точно с такава личност съм.